Миналата година по това време заредихме за първи път от това брашно с камилата и то бързо се оказа голям хит сред нашите клиенти. Затова от тогава е част от редовния ни асортимент. Тази година за Великден сме се подготвили с допълнително количество, за да можем да отговорим на голямото търсене за вашите празнични козунаци. А сега ще ви кажа и защо всъщност това брашно е толкова харесвано и търсено при нас. То е изключително чисто. Състава му е само и единствено от пшеничено брашно, което означава, че няма абсолютно никакви добавени ензими, избелители или подобрители, а високият му протеинов профил, цели 13 грама белтъци на 100 грама продукт, го прави идеално за капризните печива като козунаци, където търсите тези прекрасни конци. Те се получават точно благодарение на добре развития глутен и високия протеинов профил. И освен това, всички, които творят и месеца с квас, също ще го оценят точно заради тези цели 13 грама белтъци и които ще осигурят на кваса достатъчно храна, така че да може да се развие и да направи страхотно печиво.